И здравейте всички, аз съм Себек и сега ще играем Just Punk и това започнах играта сега. О, мато! Няколко пари. И тук с мен е Цецо Гейминг, кажи нещо. Здрасти. Аз от доста време играя, така че това е по-назад от мен. Той е вратвал един път и сега пак е вратва. Много ясно. Като е толкова сяка. Тук някакви китайски прости. Аре, няма ли как да го скипна? Аз скипнах. С спейс. Да, скипнах. О май гад, какво тук сега? О, значи аз съм бил в този път, окей. Добре, сега на къде? Тук има някакви кашони, някакви прости. Оранж и конч. Звънка. Какъв телефон? Банан. Яко. О, hello. Down, honey. Rebecca will be right with you. Ай, снюре. Там трябва да се... О, Саня. The director is ready for you. Ой? Добре съм. Аре бе, много разбрахме да... Да, има пардяща възглавница и ти мисля, че няма да заглежа. You are not breaching out. Basically, we need you to infiltrate the Soviet consulate. Опа, червил. Да, човек, и аз тук ставам в ролята на някаква жена. Не издавай, все пак искам аз да смена. Добре. Don't take too many. If you need me, I'll be in the wine cellar. О май гад, то се изчезва. Добре, тръгвам. Take it, no, player, Mrs. Някакъв типа. О май гад. Добре. И всяко. Окей, започваме играта! Така. Just Punk! О май гад! Пълна! Какъв си е? Believe in yourself. О май гад! Какъв си човек? Да, докоснах се до него и той излетя. Глубока някаква кола. I'm okay. Радвам се, че си добре. It's all about the jails, man. Crazy. Тук почна да става нещо странно. На този музей в парите, човек. Паднах на змията. Добре, тук всичко стана много плетено. О, трябва да бият 3 гарди. О, робот. О, мага. Коста. Добре, коста тук, бе. Какво са плетоци? Гарди. Абе. Правих се. Гарди. Къде има гарди, бра? Гледай към на високо. Лак, то няма гарди. Опа! Скачам! I'm okay. Гарди. Добре, гарди го тъпа. То се снимава. О, биха, май, не съм.
профили в тази игра. Някакви каски ходят. Аз като се опитвам да отиля на Гарбът. Добре, има Гарбата па. О, бля. И ми пусна ни. Идеално. Кой ти? То с динята. Ела да си поговорим, бе. Оле, това Гарбичи. Гарка. What? Мачо минах мисията. О, трябва да отида там. Къде? Добре. Що? Окей, всяко. Трябва да пуска това може. О. Какво? What? Добре, сега тук. Кота. Аз се Как побърках. чуе? What the fuck? I'm afraid you don't have appointment. Добре. Аха. Тук всички са побъркани. И всяко. Кой ти? Да регистрира. Какво е ти, въже? Оставка. Трябва да прави, дяволите. Оставя. Просто ма бачи от код. Опа! Ако нещо падна. Седна. И всяко. Списание. Той така е списание. Yes! Така седна. Yes! Останай. Минах първата мисъл. Ай си го вдигнал, ай съм те изключал. И разбра си, телефона ми трябва да звъни. Направо му изключа. All I got is a ham. И хубаво. Добре. Време. Китар. Откъде пък я изкара тая ръка? И всяко. Ау, добре. Добре. Дай сега, къде си? Ай си го вдигнал, ай съм те изключал. Изключвай телефона, бе. Мълче. Ай си го вдигнал. О, ма гад. Ех. Добре, хора, мисля това да е всичко за клипчето. Аз бях Овеца БГ и чао!